Концерт "Млади таланти" на камерен оркестър Дианополис Ямбол с виртуоза Джан Марио Страпати. Той е майстор на най-ниския по звучание духов музикален инструмент туба. Бил е солист в камерни и оркестрови формации в Румъния, Великобритания, Албания, Германия и Молдова, както и в Словакия, Финландия, Унгария, Италия, Черна гора, България и Русия. Получава престижна награда Нино Рота през 2015 година. Тогава е само на 15 години. Джан Марио Страпати е почетен гражданин на родния си град Анкона. Той вече е свирил в Ямболския безестен. Любителите на класическата музика ще чуят в програмата произведения на Алесандро Марчело, Луиджи Букерини, Винченцо Белини и други. Билетите на концерта се продават в касата на Културно-информационен център Безестен. Публиката ще заеме част от местата в залата според заповед на здравния министър. Камерен оркестър Дианополис и Джан Марио Страпати ще представят същата музикална програма във втората вечер на музикалните дни професор Недялка Симеонова в Хасково на 23 октомври, събота от 19 часа. На следващия ден, на 24 октомври, неделя от 11 часа, започва концерта в Културно-информационен център Безестен.